Господин Димитров, пирова победа за Спартак. Варна, макар и в момента футболистите ви да обират аплодисментите по трибуните. Вашите емоции, ако искате, след като стана ясно, че изпадате във втора лига. Вижте, изпадат двата отбора, които единствено от тази група играха честен футбол. За голямо съжаление, в България всичко е така, всичко е обърнато с главата нагоре. Двата отбора, които играха ферплей, изпадат. За съжаление, в България, за да останеш и да спечелиш нещо, трябва да играеш футбол с нечестни средства. Това се доказва още веднъж. Нашия отбор не е загубил матч в групата, в плейофната група. Доказа, че има своите качества, своите възможности. За голямо съжаление, не влезе в схеми и затова изпада. Човек с 500 матча в елита на българския футбол сте, така че знаете едно-две неща, но каква бе причината да се стигне до този развой от гледна точка на недостатъчния брой точки за Спартак? Вижте, може би старта беше най-големият проблем, защото нашия отбор до 10-те кръг имаше една точка. Беше много трудно да се влезе в този ритъм. Естествено, че вината трябва да търсим в себе си, защото ние имахме много срещи, които бяхме така доминантни, по-добри отбор, не успяхме да вкараме. Само вижте мачовете с ЦСКА 48 и Враца, които ни изравниха в 90-те минута. Само тези 4 точки, ако бяхме вземали, щяхме да бъдем на съвсем различно място. Но, казвам, играхме честен футбол, който аз лично не се срамувам от футбола, който направихме, отбора, който направихме в последните там 5 месеца. Играхме футбол, който разбира се, че може много повече да се добави, но на базата на потенциала на възможности смятам, че футболисти, изключение на матча с Берое домакински, смятам, че останалите матчове играха добър футбол. Конкретно днес как се играе един матч, в който е ясно, че не всичко зависи от теб, имам предвид генерално класирането? Ние искахме да завършим с победа, за да защитим нашата чест и честта на клуба. Това искахме да направим и за което аз се радвам, че успяхме. Сега на къде конкретно за Спартак Варна и, разбира се, и за вас? За мен е най-вероятно това е последният матч, който играх в Спартак Варна. Моят договор свършва и най-вероятно след като нямам и предложение, но и даже да имах, аз имах доста така съмнение, т.е. доста неща, които не приемах в клуба в управлението, така че аз това е последният матч в Варна. Иначе инфраструктурно виждаме, че Спартак Варна се подобрява кръг след кръг. Инфраструктурно е прекрасно всичко. Един прекрасен спонсор, собственик в лицето на господин Николов. Но за голямо съжаление, един клуб, който още в началото, когато дойдох, имаше бойкотиране и имаше даже, мога да ви кажа, хора от ръководството, които не искат да остане в АКГУП. Защо? За голямо съжаление. Не искам да влизам повече в детайли, в подробности, но това е от първия ден, когато съм дошъл тук. След матча срещу Берое миналия кръг казахте, че не би следвал Спартак Варна, ако изпадне, да има проблеми с връщането си. Продължавате ли да държите на това? Ако този отбор остане, аз съм убеден, че Спартак Варна като валях може да премине в Б-група. И последно, казахте, може би последен матч за Спартак Варна, но в елита... Последен матч за мен е във Варна, това е... Имате ли идея как ще продължи вашата кариера, защото стана въпрос? Близо 500 мача, най-малкото и от тази гледна точка. За сега нямам никаква идея. Пак ви казвам, благодаря на хората за всичко. Може би по-друг начин да се развият нещата, но не мога да приема някои неща, които има в управлението, които не съм съгласен с тях. И само последно, не искате да навлизате в детайли в това отношение. Не. Добре, благодаря ви, здраве и късмет.